Здравейте хора, днес ще правя пица. Да, изкарах тестото в обава. Изкарах тестото. Да, малко кратка пауза, защото да сложа телефона да ме слива и да оправя нещата за пицата. Чао! Кратка пауза. И така хора, оправих нещата. Да. Първо трябва да си затегля ръкавите и после изкарвам тестото от пликът. Това е купешко тесто, но някои правят, си правят с домашно тесто, но аз сега нямам време да направя домашно тесто и с купешко ще направя. Така, кратка пауза отново, защото не мога да отворя. Така хора, отворих тестото, много е лепкаво, но не знам ще стане ли, защото трябва да сложа олио върху тестото и да го таковам, за да не е лепкаво. Да го обърна и отново да сложа олио. Трябва по-малко, за да не е много мазно, но да. Да го таковам, защото трябва сега и малко да го помачкам. И сега слагам в тепсията олио да размажа. Да, слагам тестото. И сега трябва да... Но много е хлъзгаво хора и малко ми е трудно. Но пък баба ми или дядо ми може да ми помогнат. Отидох да... Но нищо. Но продължаваме си. Брат ми яде. И да... Трябва много да го разтегна, за да може да стане. После пак. Да, не трябва да има дупки. Аз съм и готвачка, и чистачка, и всякаква така хора. Трябва много да разтегна тестото, за да може да седи и така много се стяга. От едната страна, от другата малко повече закиско, заради се малко така.
повече затискам. Да. Вера на брат ми хора. Най-накрая успях, но като го ставя малко повече с такова, стана то. Вижте хора, според мен много добре стана. Но остана на дупки, но нищо, пак ще го ядеме. Така, сега може да изчакате за малко, за да си измия ръцете, но след после пак трябва да си измия ръцете, но малко ми фервара. И да намерим нещо. Всичко е наред. Да. Обих една мишка. Да намажа. Но не знам дали има нещо. Много ядева, много приятел. Така. Пауза, за да питам баба има ли нещо.